Има ли смисъл или няма? Защото ни чувате вие, слушателите, а тези, които управляват футбол и работят в него, се правят на 2 стотинки и нищо не може да ги стресне. Щом и сега, и днес няма никакви реакции, никакви намеси за някакви полезни ходове, наистина на всички и им дреме на она работа с извинение. От години алармираме, че футбола пропада. Вчера се дрънна на дъното, строши си главата и там ще стои доста дълго време. Очаквахме се с огромни надежди ръководството на футболния съюз, четвъртите света, които да дойдат смело да направят реформите и да дръпнат футбола нагоре. Нула, абсолютна нула, като резултат на Борислав Михайлов и останалите, които управляват футбола в този, предишния, по-предишния и не знам си кой изпълком. Резултат абсолютно нула, даже -1, -2, -3. Натам някъде отива оценката. Националния на дъното, клубовете са ни аут от Европа, преди да са започали каквито и да са групови фази. Ще обуваме Балканска лига, Белгия си намерим и ние някъде място да играем международни мачове. А група е слаба и безлична. Телевизионните права отидаха на кино, все по-малко пари се дават за продукта футбол. Никой обаче не иска никаква промяна. Това е нещо, което най-много ме плаши във футбола. Никой не иска да говори за промени, за реформи, за полезни неща, които да съживят малко футбола, който живее на изкуство дишане, омотан и превързан в бинтове, системи и инжекции. Мутрите съсипаха футбола, мръсните пари, силиконовите проститутки, всичко, което можеше да се случи с най-лошия знак върху най-популярната игра у нас. Ако има някъде светлина в тунела, има я със сигурност, тя е само в любовта на обикновените българи към футбола. Десетки хиляди играят всеки ден по многото изкуствени игрища, които слава Богу се направиха. Дали от държавата, дали от общината, дали от някакви разклонения на футболния съюз и УЕФА. Има ги игрищата. На нея играят деца, младежи, хора на средна възраст от сутрин до вечер. Те обичат играта. В тях ми е надеждата. Надеждата ми е в онези 15 000, които се записаха и играха в аматьорския турнир Каменица. Още толкова или малко повече в Ариана, другата аматьорска верига. В сумата аматьорски вериги, които се играят всеки уикенд, всеки ден. Там отиват и играят хора, независимо дали им е студено, мокро, гадно, кално, жега или какво ли не. Само защото обичат футбола. Тези, които работят в нашия футбол, в футболния съюз, тези, които управляват клубовете, тези, които играят национален отбор в клубовете, те го правят така, сякаш не обичат футбола, мразят го, ненавиждат го. Никой във футболния съюз не говори за думата оставка, а трябва незабавно да каже извиняваме се, цялото ръководство. Ако ги е страх чак толкова панически да загубят кокала, нека да поискат вот на доверие. Факт, оставка в България никой не подава. Нито на политическо, нито на икономическо ниво. Всеки стои, защото е криза и не иска да изпуска кокала. Хайде Борислав Михайлов да поиска вот на доверие, да речем. Макар че да си отиде, няма да сбърка незабавно. Да поиска вот на доверие. И да го получи или да не го получи. Да види как ще реагира цялата футболна система. А тя как да реагира? Там няма опозиция от години. Никой не иска да променя нищо. Всеки си кара така по нанадолнището, свирка си и опитва някаква далавера, за да вземе някой лев от неработещата система. Левски и ЦСКА са на път да закрият детско-юношеските си школи. Това се случва с повечето много по-малки и бедни клубове. За да играе детето си футбол, родителят трябва да плаща на треньора под масата. Няма ли пари, детето му не играе. Освен ако не е някакъв супер таланта, от кумова срама да го пуска. Съдиите отдавна са се създали имидж на едни абсолютно откупни ментета, които свирят за който им кажат. Собствениците на клубове не са играли футбол и като малки, и като големи. Халка си нямат и управляват водещи ни клубове само за да правят пари от тях. Безсърдечно, без изобщо да им пука за какво става дума. А футболистите играят така, сякаш наистина го мразят. Изнасилват го този наш иначе любим футбол. Не могат два паса на кръв да си дадат,
Иначе са целите татуировки, една колпагия на главата, по една безумна куха лейка до тях в личния им живот, който иначе не искаме да се бъркаме, по една скъпа кола и хей живот, здравей, здравей. Не ви ли писна на всички тези, които работите във футбола, да ставате за резил, да ви бият като кирки? Не искате ли като мъже вие да спечелите някой матч? Вярно, друго си е булката да е строкна за 40 000 евро. Сигурно си е друго, ако нямаш 2 грама мозък в главата. Нещо, което трябва да се направи, може би от години, е да дойдат от някъде, извън земите и да оправят футбола. Честно ви казвам в момента, дори не виждам на кой може да се обадим, за да каже нещо градивно, нещо хубаво и някой да го послуша. А горчивата истина е, че трябва просто да се работи. Много да се работи. Да се започне, да се направят игрищата, да се работи с децата, не да се чуят леските сега как да си закрият школите и да ги държат само защото по 35 лева всяко дете плаща такса, а да им направят игрищата, да се чака. Да се работи с децата, с юношите и да се чака след 10, 12, 15 години да имаме футболисти. Не да имаме сега 1000 некадърници и от тях да избирам 18 некадърници за национален отбор. А да имаме много прилични, талантливи момчета, от които да избирам 18 най-добри да представят България. Дали ще стане това? Силно се съмнявам. Защото просто никой не иска да работи. Никой не иска да го прави. Футболните хора обичат няколко неща. Обичат татуировките, красивите жени, скъпите коли, обичат да играят на карти. Могат да играят карти по 5 денонощия и пак ще им се обичат и ще им си играят карти. Обичат да играят на черно тото и на бяло тото и на какво си поискат. Футболните хора в България не искат да оправят футбола. Явно така им е по-готово. Ако те не искат, а ние си мълчим и нищо не правим, футболът ни няма да се оправи скоро. А иначе, един голям актьор в една съблекаване, в един филм, каза ви го и вчера, има един монолог, каза се Ал Пачино, един монолог, който като го изслушаш, ако малко обичаш футболната игра, ще ти се доиграе, ще слезеш и ще започнеш да тренираш. Този монолог завърши изречението, което няма кой да каже. Нито на футболния съюз, нито на футболистите, нито на треньорите. Това е футболът, момчета. Вашето не е футбол. Вашето е извратенящина. Това беше.